Какво искате да постигнете, когато отивате на среща? Какво очаквате от отсрещния? Границите при срещите е книга която ни помага да разберем как да подобрим начина си на общуване и цялостното държание относно срещите. Книгата може да ви помогне да намерите ключа към намирането на точния човек за вас. Възможно ли е да намерим перфектния баланс и всичко да минава леко и постепенно? На първо място, трябва да поставите границите, съветват авторите. Тези граници се определят от вашето разбиране за свобода, морал и себеизразяване. Книгата ще ви даде нов начин на мислене и ще ви помогне да избистрите ума си относно общуването. Границите при срещите е книга помощник, за това да намерите подходящия човек и да не се чувствате повече самотен и отхвърлен.